Филмът е вълнуващ разказ за българския военнослужещ, готов да протегне ръка за помощ там, където е необходимо. 24 часа в денонощието, 365 дни в годината. Независимо от метеорологичните условия и степента на риска. Това е филм за човешкото лице на българската армия, разказват сценаристът и режисьорът на продукцията. Третата мисия означава точно това. Означава съпричастност, помощ, означава човещина. Искахме да намерим, да открием точно това и да го покажем на зрителите. Смисъл такъв, че и наводненията в мисия и пожарите, които сезонно се случват всяка година, и авариите, които се случват, и катастрофи, включително и инциденти в планината, дейността на парамедиците. Искахме всичко това да го припомним на зрителите, които може би не са обърнали внимание или не го знаят. Всички знаят, че българската армия е призвана да защитава териториалната цялост и независимостта на държавата, да участва в международни мироопазващи, миролагащи мисии, но много по-малка част от обществеността, широката публика имам предвид, е запозната с третата мисия. А третата мисия това е помощ на населението в мирно време, по време на аварии, бедствия, катастрофи и така нататък. Тази мисия се изпълнява 365 дни в годината, 24 часа в денонощието. И за нас тази мисия е не по-малко важна от първите две. И затова решихме да популяризираме тази мисия сред широката българска публика. Българският телевизионен ефир има нужда от повече подобни филми за добротата, саможертвата, за човещината. Категорични бяха зрителите на третата мисия. Аз лично съм впечатлен и съм доволен, че е направен такъв филм, защото малко се набляга в обществото на тези, да го кажем, тихи герои, които ежедневно работят и помагат на нуждите на обществото в тежки и ситуации и кризи. Смятам, че този филм е полезен да се види от много хора в България, за да разберат, че българската армия не е ангажирана само с основната си мисия за опазване териториалната цялост и защита на отечеството, което е първата мисъл. Не е само втората мисия, която е мисиите зад граници, но третата мисия е много важна, тя е ежедневна, тя е изключително полезна, тя запълва редица дефицити в обществото и ние непрекъснато сме на бойния си пост като военни. Филма «Третата мисия» гледайте в ефира на Военния телевизионен канал и Българската национална телевизия.